Ще направим демонстрация на квантовия анализатор, така наречения TEL скенер. След това ще стартираме самия тест. Отнема около 60 секунди, докато анализира тялото. Виждаш как брои назад. Когато приключи, ще получим доклад от около 125 страници. Ще обръщаме внимание основно на нещата, които са отбелязани в червено. Това, което е в зелено, синьо и жълто, е окей, просто го следиш. Червеното вече е мястото, където има смисъл да се направи нещо. Готово. Теста приключи. Запазваме. Правим адаптивно запазване и получаваме доклада. Ето го доклада. Вляво виждаш различните функции, за които има информация. Доста обширен е, както виждаш. Можеш да минаваш една по една и да видиш къде стоиш. Например, сърдечно-съдовата система. Като кликнеш, излиза графика. Пак същото. Зеленото и синьото са добре, жълтото е нещо, което е добре да следиш. Червеното вече е сигнал, че трябва да се предприеме нещо. Хубавото е, че с нашите добавки ти показва как да се подходи, след като стане ясно какъв е проблемът. Тук, например, виждаш, че при нея нещата са добре. Има малко жълто, но като цяло е окей. Няма червено. Дебелото черво също изглежда добре. Панкреасът също е в зелено. Сега отварям белите дробове. Жена ми има астма, а и наскоро минахме през COVID. Виждаш, че тук нещата не изглеждат добре. След това получаваш подробна разбивка и ти показва какво точно се случва. Освен това ти дава насоки какви добавки да се взимат, за да се повлияе на този проблем. Можеш да изтеглиш целия доклад като PDF, да го споделиш или да го разпечаташ. Можеш дори да го дадеш на лекар и да продължиш оттам нататък както решиш. Ако погледнеш пак вляво, ще видиш всички области, за които има анализ. На практика е сканиране на цялото тяло. Твърди се, че точността е около 93 до 95%, приблизително като при кръвен тест, ако сложиш резултатите един до друг. Ако минеш през целия доклад и искаш по-обобщена картина, има и опция за по-опростен преглед. Там ще видиш обобщение, препоръки и насоки. Вътре също ще ти покаже какви добавки се препоръчват и какво правят. Например, при витамини ще видиш конкретни продукти, при микроелементи също, както и при белодробни функции и други. Това е така нареченият Quantum Renaissance Magnetic Analyzer. Реално е здравен скенер със собствен софтуер на Vital Health. Идеята е, че правиш сканиране, получаваш подробен доклад и се фокусираш върху това, което е в червено. След това вече знаеш какво да взимаш според резултатите. Докладът се запазва в системата и остава там. По-късно можеш да направиш ново сканиране, например след 30, 60 или 90 дни, след като си приемал добавките. После сравняваш двата доклада и виждаш какво се е променило.